Днес пристигна моята лятна кутия от doTERRA и искам да ви покажа какво има вътре. Готови ли сте? Отварям я специално за вас. Да видим какво съм си поръчала за този месец. Започвам с тази бяла кутийка. Това е увлажнителят с слънцезащита за лице. Поръчвам си го вече втори път, просто защото е невероятен. Супер подходящ е за смесени кожи, които не харесват да се чувстват мазни и тежки. Също така не обичат слънцезащитата да има бял фон, като една бяла шпакловка. Този не оставя такава. Защитата е минерална, 30 фактор, широк спектърна и е просто невероятна. Бонус е защитата от синя светлина. Така че това е първият продукт в моята месечна кутия лятна от doTERRA. Прибирам го и преминавам нататък. Следващият ми продукт е куркума на капсули. Харесвам много куркумата заради нейния противовъзпалителен ефект. Основно грижа за стомашно-чревното ми здраве. Куркумата също така е много древна добавка. Още в аюрведа се говори за нея. И това е нещо, което използвам, когато искам да пречиствам тялото си активно, а в периода на лятото това всъщност се случва по най-лесния и удобен за всеки един начин. Какво още има тук в моята кутия? Я да видим какво е това. Това е така наречения дифузер за кола, който е без никакво захранване, без никаква вода. И сега ще се пробвам да го отворя тук за вас, защото много добре е опакован и не съм сигурна колко бързо ще го отворя, но опитвам, за да ви покажа какво всъщност представлява това устройство. Ето го. Ето така изглежда. Сега ще го извадя. Оп! Показвам го тук. Той е с магнитче. Върху тази повърхност се накапва етеричното масло. Ето така се закача с тази част за отворите за вентилация на автомобила и просто се нанизва върху тях. След което тук върху буквичката О се нанася маслото и сега трябва да го издиря тук. Къде е то? Не е това. Ето го. Това е най-новият амазонски бленд Коста Брио, който ще ви отведе в Южна Америка. И сега ще го отворя. Между другото, за първи път го отварям. За първи път го помирисвам. И нямам търпение. Да. Ако ви се пътува, ето виждате как попива моментално. Хоп. Надявам се, че го оцелвам. Ето виждате как попива моментално в тази част. След което от струята на въздуха, която излиза от вашият автомобил, ще се разнася ароматът в целият автомобил. Ще ухае прекрасно, ще ви държи бодри, ще ви държи на фокус, ще пътувате много по-приятно и ще стигнете там, където сте тръгнали в страхотно настроение. Наистина ухае тропически и екзотично. Блендът се казва Коста Брио и между другото все още е наличен за покупка от сайта на doTERRA, така че това е моето лятно приключение. Това лято ще посетя дълго желание от мен Крит и колата ще ухае на този невероятен бленд. Така че това отново го премествам тук, за да мога да ви покажа какво още има в моята кутия. Има ензими. Ензимите на doTERRA ги приемам целогодишно. Сега просто си наваксвам, за да имам за почивката, така че когато се случи да хапнем повечко или пък хапнем нещо не много добре смилаемо за нашия стомах, да имаме възможност да
се подкрепим по един естествен начин. Ензимите подпомагат храносмилането и се чувстваш много по-лек. Могат да се приемат по време на хранене или след храна, ако усетите тежест, неприятно чувство в стомаха, нарушено храносмилане, които се случват често по време на летните ни почивки, но ние не искаме те да бъдат нарушени по някакъв начин, така че ензимите идват с мен в крит. Какво ще има в моята кутия? Ето това. Сега ще го отворя. Бързам, колкото мога. Ето тук излиза, ето го. Я да видим какво е това. Това е стикчето Air, което е невероятно за отпушване на носа, при главоболие, за подобряване на дишането, за фокус, концентрация. Това е наистина невероятна добавка за вашата чанта. Виждате колко е размерът му. Съвсем достъпно е, може да го носите в дамската си чанта, в несесер, в раничка. Ето така е. От тук се включва. Ето така излиза и може да нанесете в областта на деколтето, в областта на синусите, ако имате нужда да отпушите носа по естествен начин. И също така е охлаждащо, защото съдържа мента и може да охлади, ако сте прегряли, ако сте се напекли от слънцето, ако ви е заболяла главата от това, имате някакво напрежение по време на пътя, да се разбудите, да се освежите. Ако също така са ви охапали някакви гадинки, може да използвате да нанесете отгоре върху тях от този стик, така че да охладите охапаното, да намалите сърбежа и по-бързо да ви мине. Така че виждате как тези продукти нямат само едно действие. Това е характерно за всички етерични масла. Между другото, един такъв продукт, едно масло може да има множество ползи, което е всъщност и красотата на натуралните продукти. Прибирам си го тук и имам още едно, между другото, още една такава кутийка за децата. Какво още има в моята кутия тук? Див портокал. Обожавам го в някакви смутита, напитки, които си разхлаждам и с които си разхлаждам лятото и пия повече вода. Така че див портокал по една-две капки в литър вода с нещо, което много харесвам и правя лятото. Разбира се, може да го използвате и по много други начини в шампуана за освежаващо усещане на скалпа, особено ако имате някакви натрупвания, бели частички, пърхот или пък просто искате да почистите скалпа по-основно. Може да използвате в натурален скраб за гладка кожа, за лъскава кожа. Разбира се, може да използвате дори в пастата за зъби, за да полирате зъбите, да ги избелите като едно натурално избелващо средство и за много други неща. Може, разбира се, в дифузера да го използвате. Това е едно от най-красивите, невероятно миришещи масла. Какво още има тук? Това е последното масло в кутията ми. Това е копър. Това е лимитирано масло. Невероятно за много състояния. Едно от маслата, което използваме, например, при кърмещите жени, да стимулираме лактацията. Това е едно масло, което може да използваме при нарушено храносмилане. Както знаете, копър, анасон и такъв тип билки се използват точно за стомашно-чревна симптоматика. Копърът, аз лично много харесвам да го използвам в тератор или в някакво сосче, което искам да ми ухае невероятно на копър. Много обичам тази подправка като прясна. По този начин имам в концентриран вид. Това беше последното масло от моята кутия. Имам още две неща в нея обаче. Полифенолните капсули. Полифенолите са изключително важни за човешкото здраве и аз много често си вземам тази кутийка, защото, знаете, преди 2 години си счупих крака и сега от време на време, когато съм по-натоварена, усещам дискомфорт в този крак. Затова си вземам и периодично от полифенолните капсули.
този комплекс съдържа, освен тях, разбира се, освен полифенолите, съдържа и екстракта от босфелия, който е екстракт всъщност от тамян, изключително полезен и с невероятно противовъзпалително действие, така че това е един топ продукт, между другото подходящ за професионални спортисти, за атлети, тези, които са натоварени изключително много като опорно-двигателна система. И последния продукт в моята кутия, отново в специална кутийка. Това е кремът Дибу от същата серия, каквато ви показах преди малко, полифенолите. Кремът също е сертифициран за използване от професионални спортисти и е невероятен. Това е един от топ продуктите на доTERRA, обожавам го, особено когато ще пътуваме на дълъг път, ще седим много дълго време в една и съща поза и обикновено това е кръста или врата, които се натоварват и може да усетим там дискомфорт, схващане и такива неприятни усещания. Така че това е, което има в моята лятна кутия от доTERRA. Надявам се, че ви било интересно и забавно да видите какво си поръчвам точно аз. Всеки месец, разбира се, това са различни продукти и ще продължа да ви показвам какво има в моите кутии, но тази конкретно беше с фокус бъдещото ми пътуване и всичко необходимо, което ми трябва в него, за да взема със себе си. Разбира се, ще взема и пробиотик, ще взема и слънцезащита, която не е само за лице, но те бяха в предната ми кутия. Разпределям си през месеците всичко, което ми е нужно, така че да мога да се възползвам и от безплатните продукти, които идват всеки месец, и от промоционалните такива. Радвам се, че споделихте с мен тези няколко минутки на щастие, в което отварям кутията си и се наслаждавам на всичко, което съм получила. Това е моята месечна кутия здраве. И вие, разбира се, може да имате същата. Така че не чакайте нещо да се случи. Вземете здравето си в ваши ръце и бъдете проактивни. Всичко, което правим за нас, с любов за нас, ще ни се връща и ще ни се отплаща през годините напред. Затова не чакайте много, а си набавете тези невероятни продукти. Ще се радвам да ви съдействам с код за специално намаление от 25%, така че да си вземете любимите продукти изгодно. Това беше от мен за тази вечер. Очаквайте още мои включвания, когато пристигна на място в Крит и всички тези продукти ще влязат в действие. Това беше от мен за тази вечер. Благодаря ви и до скоро!